Здравейте, ученици! Аз съм Дейвид Христов и видеоурокът, който ще проведем днес, е свързан с българският официален празник 24 май. На този ден в България честваме българската просвета, култура и създаването на глаголицата от братята Свети Свети Кирил и Методий, наричани Солунските братя. В началото имахте възможността да чуете и видите фанфарен сигнал на химнат Свети Свети Кирил и Методий, който прозвуча от 4 тромпета, в които участвах и аз. Преди броени часове, вие сте се запознали с няколко химни, но нека първо припомним какво е значението на тази дума. Химнат е тържествена песен, посветена на личност или събитие в общо национално значение. Кои химни сте изучили? Това са химнат на Република България «Горда стара планина» и «Одата на радостта» от Бетовен, посветена на Европейският съюз. Написването на химна на Свети Свети Кирил и Методий е много интересна. Тя започва през 1901 година в мъжкото училище Йосиф I, което се намира в град Ловеч. В час по пеене Панайот Пипков, който е много добре познато име за вас и го свързваме с първите български композитори, чете стихове на Стоян Михайловски. Въодушевен от тях, изведнъж му хрумва и става на черната дъска и написва нодите на сегашният химн, който ще чуете след малко. Неочаквано децата започват да четат нотите и химнът е сътворен. И така песента «Върви, народе, възродени» става химн на българската просвета и култура. Така, мили деца,
Чухме химнът на българските просветители Свети Свети Кирил и Методи, а нека сега обърнем внимание и на неговия текст. Има няколко непознати думички за вас, които съм подчертал с червено. Първата от тях е знанието, което означава знание. Втората е безвестен, означаваща неизвестен, непознаван. Третата – достославни. Тя е стара дума и означава на този славен завет. Следващата дума, която съм подчертал, това е отци, множествено число. Отец, означаващ баща. Това са създателите на българското знание. Всичките тези думи са стари български думи, устарели, които са се използвали в епохата на българското възраждане. В поезията има право да се съкращават думи, които се подразбират. И в този текст това е думата НЕК, която е подчертана с зелен химикал. А сега ще имате възможността да чуете химна на Свети Свети Кирил и Методи в изпълнение на духов оркестър. Приятно слушане! Днешният час отмина бързо и неусетно. Подарете цвете на вашият любим учител. Научете химна на Свети Свети Кирил и Методи. Бъдете добри и ученолюбиви.